И така, знаете хора, аз съм Roller Track и това е моя втори клип. Букук. Така... Това е сървъра. Вие ми кръв. Тези от вас, които са гледали The Walking Dead, ще се сещат за какво ще става въпрос. Или те, които са играли в сървъра. Някак пише в YouTube. Така... Аз поиграх малко извън кадър и пособрахте някой. То сега си мисли, че... ти зомбито! Ми скара къла. Мамица ти. Виждате, повечето зомбите се спамват с брони, ама жалко чувствам, че не ги дават. Лагна. За малко. Изключително важно е да се пазите от зомбитета. Защото ако атакуват и трес, айде. Винаги трябва да си имате... Фак. Подгони ме. Бързо. Бягай, бе! Бягай! Чива! Просто много трудно ви са... легенно кръвта. Най-добре е да си взимате... казах ли, виж, с желязна броня, маймецата ти. Назад! Назад, чибон зомби! Назад! Маймицата ви, бягай! Бягай, батко! Фак. Трябва да им избягам. Добре, нахелтих съм. Сега ще пообикаляме малко колко. Искам да... Преди играх с... Тук има спалнер на зомбита. Ето го. Всяка тресна. Ето го е тук. Бати кеф. Извинете ме за секунда, да само да са така на безопасно место. И да си преводнат малко от това зомби там. Правя малко чинковете на Макс. Не виждам по-добре. Айде да го отрепим. Ела бе. Ела съм баща ти бе. Баща ти. Синко. Просто чувате въвратителния звук, който издават. Да не бъде тръпки този сървър. Хора са като намерим нещо интересно. И така хората ми отново малко нахелтиха 4 зомбита, успях да ги убия. И тук имаме железен меч, имаме панталони и успяваха да ме нахелтат колко зомбита нападнаха. Тя не види сега почита, има ли спалнери? Не. Обаче има зомбита. Колко страшно. Ти шибания звук. Много се опитва добре без сервер, само влиза и излиза. What the... No. Това трябва на... Да, ела. Ела насам. Да, бе. Ела, бе. Шма къде съм, бе? Му се не види, педофил. Скочи тук. Ти колко навлека се събраха. Айди нагоре. Нещо продължава надолу. И аз ще отидем додолу да видим. Има ли нещо полезно? Сега ще умреш от моята ръка. Бах ти лазерото зомби. Как? Дой хора, просто е много силен звука, ще го намаля малко. Зона 6 не мога да премина тук. Мамка ви дева. И всяко
Нагоре пак. Така. Момента е 4 часа. Не, как ще 4 бе? О, мисля. Сега няма. Не, всъщност има бе. Бати кеф. Мислих, че няма размъкване. Си умра тука. Така. Ще има ларп безумна станция. Значи има ларпове, които те водят на различни места и спа. Из мапа. И това беше месенджера ми. И някой букок се реши да пише. И ето аз виждаме диамант, железен наградник. Мога да кажа, че тук железен наградник е по-рядък дори от диаманта, защото диамантите ги има в един честове до... стрела. В един честове до... там къде беше, защото до спаунче беше, ма. Извинете, ма пак. Okay. Бе хора, сега когато отида на спауна. И така хората ми, трябваше да се върна на това поради малък бъг в мапа. Не ми позволя да се телепортирам на спауна. Сега... ще потърсим още поне малко честове, колкото да направя фул. Някой пак пише, кубе. Няма отговарям. Тим. Съм ви тим, те сме тим. Ще издеш много... вече бяхме тука. Значи съм бил много близо до спауна. Понякога може да има скрити ходове, да знаете. Един път си обикалям с един приятел и играх, но бях, че играх с друг нем, че моя беше малко баннат поради на глупост. И обикалям си и имаше тук някъде. Да, точно тук някъде беше. Едни релси, даже ги там релсите. Не мисля. Ги. И така си дадем по тези релси. Еднъж още минахме покрай няколко такива места. Изведнъж вървим. Лата, добре. Вървим, стъпвам тук на плочка. Тук на плочка стъпвам, вървам и падам и отивам по цял подземен град, буквално. Всяка зорам под земята. Имаше толкова много спалнати си зомбита, толкова много, си нямате на идея. Мога да се каже цял Армагедон. Сега, не ви се гледа сигурно как върва по дългия път до едно изоставено местенце. И затова се върна, когато стигна. И така хора, трябва сме много тихи. Наблюдаваме един от най-гадните изли зомбита. Мини зомбита. Най-злото, най-подлото, най-коварното зомби от всички. По-лошо е дори от моят приятел Destiny Gamer. Много по-зло, коварно и миришещо. И добре хора, няма повече какво да правя с този епизод, така че от мен, чао!